Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, шупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, да ви напомня, че днес няма да стримвам, защото вчера исках 8 часа в стрима. Аз ви казах, че или днес ще го направим, или вчера. Та вие на стрима гласувахте вчера да бъде той. Тъй, че днес съм почивка, а утре в 16.00 се очакваме отново във Facebook страницата ми, за която линк може да открите долу в описанието. А сега, приятно гледане! Защо чувство, че тази кола, която съм взел, е по-бавен, по-бавна от ванчето? Не ми, защото е крадец. Ми Иван е по-бавен от фановете. Не кой знам бомба? Как се на Хендри баса с миниван. Защото мисля, че е по-бърз. Айде! Кой е дето? Айде! Мерси! Ама е, между другото, доста стабилно по-бавено. Ох, добре, че не тръгнаха за мен! Извинявай, къде си изкъга? Умри! Убийте го! Просто от нищото! Като се вързия мръсна! Добре бе, сега защо? Турбо умря ли? Не, не. Не, някой го ще мръсна. Просто ме таргетнах. Не, бро! Ай, стига! Ласка! Време е да ти дам една ласка. Ти ли не? Не! Фрото! Брат, опитай се да убия Васил, като го блъсна към Фрото, е. Той не оцени човека на дървото, брат. Видях. Шадъл. Крадец. Къде си, бе, крадец? Не, моята няма потеж. Размих с това вестото. Леле, той идва. Шелеф, ама, Пикачур! Пикачур, разкарай се! Дидо! Дидак, моят... А, Васил, ха-ха, Васил, нека. Мърдай, бе. Не! Тук, бе. Аз ще ги блъсна. Деймара трябва да го блъсна. Винаги Деймара трябва да бъде блъсна. Майко! Майко мила! Въй, крадец не! Въй, брат, направо се изпотих! Айде, бум! Ле-ле! Гошо, бегай от тука, Гошо! Той умря! Не! А, бомбата е пред мене! А, това е турбо. Добре, изчезна. Шестнайсет човека. Не се блъскайте, не се блъскайте. Добре. Чисто е от тука, чисто е! Монстър, жив ли си, бе? Беги! Идва за тебе, идва! Айде! Разконцентрация! Охех, няма да има чат 4-5 метра от мен. Yes! Не ме докосна, разминах се с тоя. Беше близо до мен. Няма да играм. На моя екран те удари много тежко. И пак ми е дадоха. Умри, коце! Умри, не заслужаваш да живееш! Аз спрях отгоре върху него и го взривих. Не, няма да, дори няма да се занимавам, брата, днес. Бум! Така. Едната е оттам. Хората видяха колко е абсурдно това умиране, човек. Направо лошо ми. Ама на моя екран те удари! Кво? Да не от интернета ти. Той идва! Мале как го даде! Така има на всички. Мале как го даде на Сторм. Ама Сторм ще живее. Да. Yes, baby! Беги! Ама се той жив. А, Лео, Кост, това е бомпрена. Газ! Сири, ти жив ли си, бе? Жив съм! Как смееш, бе? Трябва си мъртъв. Ай, загивай. Айде, бе, брат! Това трябваше просто да те брейк чекне. Той ще спечели, моля ти се. Васето или Шада Фокс? Убийте Фокса! Убийте Фокса! Да ну да е Фокса, човек. Не мога. Мога да набира по-бързо. Фокса умря. Василий! Yes!
Не, абсурд. Абсурд, пълен абсурд. Качели го, качели го. Брат, как ще... Тихо. После ми кажи, че не си... Не, дай на пълна. Бой! После ми кажи, че не беше абсолютно чист късмет това. Айде! Мачкай! Помачкай, бе, Ясли те, бе! Как Саши го кътне от клипа си? Саши кътне това, дето му викам, че е върз. Не, няма да го кътна, яд ли те, бе? Не ме е яд. Пък и онзи просто бягаш от мен, аз много мразя как някой тръгне в тяло. Има армчер, дайте да изнесем армчера. А, умря! Горки армчер, умря! Той, който аз гонех, не умря. Добре! Естествено! Yes! Никой не остана там! Чакай, Фокс, много съжалявам, че попитах се да ти направя място за бави, за да не те плъсна. Не, здрасти! Не, бе! Ти мене ли, бе? Фокс, убихте се с бави, аз съм топче. Ти мене ли, бе? Аз съм на жилото. Добре, кой ще умре? Бутете, бутете, дофо! А, те няма да паднаха! Yes! Нека спектейтваме възможно. Монстре, монстре! Дай ще се комбинираме срещу тия! Ти пускаш един, аз другия. Чакай да си взема буст. А защо е два рунда? Не знам. Черно. Браво, монстре! Как ти върза? Как ти върза? Дай то, дай! Турмоз! Дай ми жеден. О, боже. Чакай. Таргетинг, а? Еса ще ви репортна. А, жълтичко. Еса ще ви репортна и двамата. Стоп! Да! Ела тука, бе! Васе, ти дори не можеш да го оцелиш, бе! Да, знам. Ето, оцели монстъра! Кой умря? Живо небе! Къде сте? Я да ви разгледаме. Така. Не! Аз не мога да го целя, брат. Взе буста. Вижте, вижте какво пише. Fight, ladies! Fight! Дари монстра, дари монстра. Опа! Не! Подарихме му победата на тоя! Подарихме му победата на монстра! Пак монстър, ова. Просто ви чаках да се изшибате. Добре. Турбо! Турбо! Ще ги изядем ли? Давай! Айде! Ама е тъпата карта! Няма значение! Турбо! Надушвам смърт! Васил! Сита да го пуска, пусна тагер, брат. Не знам какво долу късмета накара. Не е късмет! Алели! Късмет. Това не е съдба, това е късмет. Такво, де! Нитки изчехни, да. Айде, умирай! Добре, Васе, гониме синята кола. Чакай, аз се обърнах. Как го пропуснах? Давай! Браво! Един не, замина. Къде са тагерите? Няма ги. Никой един си няма. И той аз замина. Алеле! Get wrecked! Къде бе, приятел? О, крадец, ела ми, крадец, ела тук! Крадец, ела тук! Василе, ти кога летиш? Не, бе, нашия! Не! Бум! Изяш този! Бум! Убери крадеца! Ова се, давай! Някакъв... Силме буква, разкарай се, бе! Ова се, звъни ми по телефона, като... А, то го бъздах и не умря, брат! Не ми кажи, брат, да го направи. Монстъра искаш ли рула с мене и Алекс? Да. Вързи я! Мале, как изтървах тофото? Василе! Чакай, че... Аз ще хвана мегата, не ме интересува. Гони който искаш. Айде! Аз се опитвам да ви кипна! Надявам се никой да не ви троли както тоя тапанар Крис. Мале, че са... И сега за какво скачате? Боц! Добре бе, човек, как не го убих? Аз един наш как го ударих? Аааа! Гледай как му върза! Къде си да въгля? Боц! Стига бе! Колко пъти ще оцелете? Възне, цял на го.
Не, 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 нещо не е читаво. Изобщо не е читаво. Аз с един го ударих 3. Знаеш колко пъти го ударих един? Е, чакай, ти оцели нутри. Боц! Целия. То не е нутри, то е... А, но това се та. Демит! Опа, Диро, съжалявам, ама си ми удобен, брат. А, умри! Умри! Брат, умри бе! Давай назад, не. Ама да. Ама колко пъти да го ударяме, брат? Браво. Е, тия ми... Не, бе, погледни, бе. Удреш ги. Удреш ги и не умират. Това е лак, да, човек, да, това е лак. Какво се случва? Погледни, бе. Румче, румче, румче. Защо не ги убиваш? Не знам, ти ми кажи. Хайде, вайпера го изтървах. Крадеца! Крадец! Хвани го то! Аз крадеца отдавна съм го убил, бе. А това е гоцака, бе. Умри! Хвани то от другата страна, хвани чакай, то от другата страна. Чакай, чакай, чакай. Дай вайпер, че нещо ми се прави на отворен. Ох, как те... Как те метна? Е, няма. 6 човека останаха. 6 човека останаха, ама... Много пъти ударям хора. Да. Колко си убил? Аз съм убил 10 и 8. Аз винаги убивам най-много. Това беше страшно. Вау! Днес имах... Добър късмет, мога да кажа. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря, че гледахте. Бай-бай!